Добър вечер на всички и добре дошли на шестото издание на Игра на годината. 6 години. Честно казано, звучи малко нереално, когато го кажеш на глас. Защото сякаш беше вчера, когато всичко започна с една идея, няколко ентусиасти и огромното желание да покажем, че настолните игри заслужават свое място, своя сцена и своя общност. 6 години, в които се случиха много повече неща, отколкото някога сме си представяли. Първите ни стъпки бяха несигурни. Тогава никой не знаеше какво предстои. Но имаше нещо, което всички замесени споделяха още от самото начало. Любовта към игрите и желанието да създадем нещо истинско. Може би точно това ни доведе до тук. За тези 6 години Игра на годината порасна заедно с цялата настолна сцена в България. Появиха се нови издатели, нови дизайнери, нови създатели на съдържание, нови клубове, нови събития. И най-хубавото – нови хора, които откриха хобито за първи път. Сигурна съм, че във всеки от нас се е появила мисълта, ако можех да се върна в началото на своя път в това хоби, колко би било яко да изпиташ онова вълнение от всичко предстоящо, от всяко ново заглавие, което е като дълбока глътка свеж въздух. От дистанцията на времето стигнах до едно важно заключение. Игра на годината никога не е била само за игрите. Тя винаги е била за хората, за вас, за тези, които знаят как се играе, за тези, които искат да се научат как се играе, за всички вас, които обичате да прекарвате време с бордовите игри. Тази вечер ще отличим невероятни заглавия. Игрите, които са ни впечатлили, изненадали и останали с нас дълго след последната партия. Но когато затваряш първите 5 години от едно начинание, започваш да осъзнаваш нещо. Че зад всяка категория, зад всяка номинация, зад всяка церемония стоят хора. Хора, които са отделили време, енергия и сърце за тази идея. Някои от тях са с нас от самото начало, други се присъединиха по пътя, трети седнаха за първи път на масата на журито тази година. Но всички те имат нещо общо. Помогнаха Игра на годината да стане това, което е днес. И тъй като все още не връчваме награда в категорията соло игри, мисля, че е време да спра да бъда сама пред камерата. Защото настолните игри никога не са били само за игрите. Те са за хората срещу нас, за разговорите, за историите, за приятелствата, за съперничествата и понякога за онова добре познато. И аз си преброих пак точките, не може да имаш толкова. Предстои важната част. Церемонията. Тази, заради която сте тук, затова нека преминем към нея. Номинациите, гостите и наградените, както и изненадата ни за тази година. За някои от победителите ще имаме възможност да чуем и хората, без които тези игри нямаше да съществуват. Техните дизайнери и издатели. Така че тази вечер няма да празнуваме само игрите. Ще празнуваме и хората, които стоят зад тях. Започваме директно с номинациите в първата категория тази вечер – детска игра на годината. С мен са Вики и Калуян. Калуян е ветеран в категорията, а Вики направи първите си стъпки тази година и за двамата съм приготвила по един въпрос, с който да открехнат вратичката на това какво се случва всъщност, когато журират. Знаем, че за децата един от най-важните критерии е да се забавляват. Усеща ли се, когато се научават на нещо? Абсолютно. И всъщност това е едно от нещата, които харесвам най-много в детските игри. Децата не сядат никога с идеята днес ще развивам логическото си мислене. Те са там да се забавляват. Но реално след 2-3 партии виждаш как започват да мислят някои хора напред, започват да се справят с проблемите много по-бързо и дори да обясняват стратегия на по-малки деца. Като човек играеш на настолни игри от няколко години, съм виждал това немалко пъти. И една добра детска игра учи не с урок, а с преживяване. И може би това е едно от нещата, които харесвам най-много в тази категория, това, че децата са истинското жури. Те избират своята любима игра, а те много бързо ни показват кое е работещо и кое не. И ако една игра
е пожелано от тях да бъде играна няколко пъти, това е най-добрата препоръка, която мога да ни дадат. Показателно е. Да, абсолютно. Добре. Ако игри тази година бяха повече? Тези, които залагаха на научаването на нещо или тези, които предпочитаха да покажат забавлението? В детската категория за нас е от особено важно значение игрите да доразвиват вече съществуващи знания, но и да изграждат умения от децата. Това няма как да стане без забавление, безспорно. Това е нещото, което връща децата отново и отново към една игра. Тя става любима. Това, което ни радва е, че все повече създателите на детски игри много умело съчетават тези две неща. Образователния момент и съответно играта да бъде забавна, забавния момент. Без да бъдат строго образователни игрите, които разглеждахме тази година, по много така умел, индиректен начин, възпитават и доразвиват умения на децата като въображение, абстрактно мислене, памет, бързина. Всичко това се постига и от факта, че много от игрите всъщност боравят с различна тематика, поставят децата в различни ситуации, в различни роли, което допълнително създава тръпката, от която имат нужда. От тази година разглеждахме игри от всякаква тематика, от това те да бъдат палеонтолози, търсещи древни останки от динозаври и слоевете на Земята, през космически приключения, до това включително да влизат в кожата и в ролята на популярни герои, които те харесват и съответно да притежават техните умения. Страхотно. Добре, остава ни да видим кой е победителя в категорията. Half and Seek е дело на Red Cat Games, а на нашият пазар се намира под името Magic Mirror, разпространявана от Ravensburger. Играта е дизайнерски дебют за авторката Ксения Кузнецова. Тя е и илюстратор на играта заедно с Наталия Тарасова. Това е първата номинация за Red Cat Games. Добър ден! My name is Ksenia and I'm the author and designer of Half and Seek. Dear members of the jury and dear fans of the game, thank you so much for your appreciation, for the time you spent playing the game, and for your trust. It's an honor and true joy to learn that Half and Seek has won the Game of the Year award in Bulgaria. We may come from different cultures and backgrounds, but board games bring us together. They create moments of connection, laughter, and understanding. In today's world, spending time with friends and family around the game table feels more valuable and meaningful than ever. Thank you again for your recognition, and I wish you many joyful and peaceful hours spent with the people you love, playing the board games you love. Thank you. Довиждане! Какво ще ни разкажете за играта Победител? Играта Победител, нейното заглавие, с което може да бъде срещната доста често в сайтовете, е Half and Seek. На българския пазар името е Magic Mirror. Спряхме се за тази игра, тъй като тя развива изключително добре възприятието на децата, визуалното възприятие, концентрацията и бързината същевременно. Интересна е с това, че всъщност имаш едни цветни карти, които са изпъстрени с страшно много цветове и на тези карти има най-различни криви. Тези криви са половинки от предмети. Целта е да бъдат открити предметите, които са на картите, доказвайки тяхната цялост чрез едно огледалце. Играчът, който събере пръв 10 карти, печели. Играта може да бъде разигравана по няколко различни начина. Това също така доста впечатли нас и децата, с които я играхме. И другото нещо е, че освен индивидуално, може да се играе и отборно, което внася допълнително тръпка. И напрежение. И напрежение. Всъщност Half and Seek е на пръв поглед много семпла игра, но когато седнеш на масата не е така. Огледалцето грабва децата от веднага, а след първата карта увлича и възрастните, в интерес на истината. И правилата са много семпли, както казах, обясняват се за минута, но всъщност с течение на играта започваш да чуваш от всякъде: чакай малко, тук не виждам нищо, не сменяйте картата и така нататък, което доста грабва всички играещи.
и ги увлича. И това много харесвам в тази игра, че съчетава много умело забавление, логическо мислене, наблюдателност и създава много приятна атмосфера на масата. Страхотно. Благодаря ви за страхотния разговор. След като вече знаем кой е победителят в най-сладката категория, предстои да видим и номинираните в категория Игра на годината на български. С мен са Маги и Тео. Маги е с нас от първата година, а Тео направи своите 3 години в организацията. Те са част от семейното жури на така наречените от нас семейни категории Игра на годината на български и Международна игра на годината. В тона на това, което казах в увода, какво се промени на българската сцена за тези 6 години? Определено доста неща се промениха. Сцената определено се развива. Нещо, което ни прави впечатление е, че все повече игри получават локализации на български и то не просто да ги получат постфактум, ами като наравно със световните си премиери. Например, битката за ход тази година излезе наравно на български и в световен мащаб и това е чудесно, защото реално погледнато игрите имат възможност да станат популярни на български в момента, в който са популярни в световен мащаб и това е страхотно. Тази година излязоха и класически игри на българска сцена, като например Мистерията на абатството, които сега хората имат шанс да ги пробват далеч след премиерата им, когато са били най-голямата работа. Да, също така трябва да отбележим, че в посока на игрите, които се създават в България, също има развитие. Отбелязваме, че се правят все по-интересни игри, все по-добри, стават игрите по-разнообразни като тематика и това също е страхотна тенденция, която се радваме да наблюдаваме в последните години. Има ли нещо, което българските играчи търсят по-различно от тези на международната сцена? Българската сцена е доминирана от малки игри с карти, които механично им помагат да си прецакват приятелите или са просто парти игри, където е забавно да кажем смешното нещо. И ние като жури имаме каузата да покажем огромното разнообразие в това хоби и да може на българската кухненска маса да се играят състезателни игри, абстрактни игри, кооперативни игри и така. В това отношение, между другото, издателите в България много ни помагат за тази кауза, защото в последните години виждаме все по-разнообразни като тип заглавия, които се превеждат. Все по-смели проекти се взимат. Тежки игри, големи игри, които преди години не можехме да си представим да видим скоро в версии на български, появяват се и дават много по-широк кръгозор и много по-широко поле за изследване на нашите играчи. Време е да видим и победителят в категорията. Точици е издадена на български език от Black Sea Puzzles и се разпространява в мрежата на Ozon.bg. Оригиналният издател е CMYK. Дизайнерите на играта са Алекс Хак, Джон Пери и Джастин Викърс. Илюстрациите са дело на Джон Бонд. Това е 6-та номинация за Black Sea и първа статуетка за българското издателство. Здравейте, аз съм Тео и ръководя бизнеса за настолни игри в Озон и локализациите на Black Sea. Поздравления! Не на нас, а на Точици, че е една страхотна игра, а ние просто успяхме да разпространим до повече хора. Благодаря на Игра на годината и на журито, че оцениха Точици по този начин и го класираха на първо място тази година. Но най-вече искам да благодаря на вас, всички играчи, колеги, които създават общности, подкрепят социалният ентертеймент в България и най-вече се събират на масата за едно естествено изживяване. Поздравления още веднъж за Точици, за първото място и до нови срещи! Hi, I'm John Perry, and I am the lead designer of the game that I know as Spots in English, but that you know as Tochitsi, or something like that, if I'm saying it correctly. I'm very honored to receive this award for Bulgarian Game of the Year, and I'm receiving it on behalf of a whole team of people that helped make this game possible. So I just want to mention them very quickly. That's everybody at the publisher CMYK,
Alex Haig, Justin Vickers, and James Nathan. John Bonds, the incredible artist who drew all of the dogs. The lead design consultant, Montana Grey Boys, also happens to be my wife, played this game more than anybody else in the testing phase. Kristen Leach, the art and design consultant. Sophia Bromowitz, the writer. And I also want to thank my dog Gumbo, who played a pretty big role in inspiring this game as well. Once again, thank you so much for this wonderful honor. Какво ще ми кажете за играта победител? Тази игра има най-добрата книжка, която съм виждал. Кучета имат точици, зарчета имат точици. Сложи зарчета върху кучетата. Виждал съм хора, чуват тия две изречения и са готови да играят. Абсолютно, в смисъл, това е перфектната семейна игра. Има много сладка тема, която е изключително универсална. Има лесен геймплей, обяснява се буквално за няколко минути. Очевидно едно изречение е предостатъчно. И също така да не подценяваме, че има много голяма преиграваемост, благодарение на различните плочки, които всяка игра влизат по уникална комбинация, така че дава възможност отново да се играе и е страхотна просто от всякъде. Дори да предпочитате котки. Да. Страхотно, вече знаем победителя в тази категория. Вас няма да ви пускам да си ходите, защото заедно ще изгледаме номинациите в категорията за международна игра на годината. Кое е по-трудно за журито? Да намерите страхотна игра или да се съгласите, че е страхотна? Ами, понякога да намериш страхотната игра е по-трудното, защото понякога е въпрос на късмет. Или на финансова безотговорност. Да, или на финансова безотговорност, но игрите са много. Опитваме се възможно най-много неща да тестваме и доста често попадаме на добри игри, дори на много добри игри. И в момента, в който попаднем на нещо изключително, като че ли е много по-лесно да се обединим около мнението, че да, това наистина е нещо, което изпъква спрямо останалите. Едно специално предизвикателство в тази категория е, че ние в журито сме съвсем леко далеч точно от таргет хората, които трябва да играят тия игри. Ние не сме толкова начинаещи, колкото се очаква хората, които играят тия игри да са. И това, което се случва в журито е, че всички, нали, като харесваме една игра, почваме да я гледаме от различни ъгли, какво ни е наред за нов човек, къде може да се обърка, какво може да се прецака в първото му изиграване. И като съберем да ги обсъждаме, всички идват с най-големите си проблеми за тези игри, които сме се съгласили, че са супер, и после да се обединим около една, става още по-трудно. Както е видно този отговор. Добре, а какво прави една игра достатъчно достъпна за новите играчи? Колко време да го говорим това? Да, мерси, че попита. В следващите 6 часа съвсем накратко ще изложим темата. Значи, първото най-важно нещо е една универсална тема, която всички познават, всички могат да се свържат с нея. След това е важно правилата да са супер разбираемо написани и често казвам да са достатъчно, че да може човек да си ги побере в главата. И след това, до тогава вече стигаш до сложиш играта на масата. След това е хубаво да има такъв труден режим или допълнителни правила за трудност, които да задържат играта на маса дълго време. Тук трябва да кажем, че в тази категория специално нещо, което винаги търсим е визията. Защото докато игри, които се фокусират върху така стратегическата част, нещо, което очаква от играчите по-скоро малко мисъл, тактика, планиране предварително, тези игри могат да се измъкнат с малко по-семпла визия. Бежово. Например. Докато в нашата категория е важно играта да грабне вниманието, защото хората много често подхождат първо към това, което виждат на масата. Нещо, което да е интересно, да има може би някакъв по-нестандартен механически елемент, който да се заиграе с въображението им. Всички тези неща са от много голямо значение в тази категория.
Тази година към журито на Игра на годината се присъединиха нови лица. Вики, която видяхте в детската категория, и Калоян, който е част от журито на двете семейни категории. Предстои да видите след малко. Те за първи път видяха отблизо как изглежда процесът по избор на номинации, колко игри минават през журито и колко трудни понякога могат да бъдат решенията. И понеже тази година имаше възможност да погледне на всичко това отвътре, ми е любопитно да чуем мнението на Калоян по един въпрос. Кога една игра спира да бъде просто добра и започва да прилича на номинация за Игра на годината? Какво прави една игра претендент за Игра на годината? Изключително труден въпрос. За щастие, аз съм един от двамата, които могат да го отговорят. Другия живее в Тибет. Сега сериозно, за мен най-важното правило е хората, с които играеш, да са силно инвестирани в тази игра, да им е интересна. Не да си ровят из телефоните, не да се чудят какво друго да правят или да се услушват за правилата. Не, слушат, защото им е интересно, защото им се играе, мислят ходовете, мислят какво могат да направят следващия път, какво по-добре да направят. Разбира се, това много по-лесно се постига от игри, които са механично, тематично и визуално издържани. Но не е супер твърдо правило да са такива. Така че, ако след края на играта тя продължава да се обсъжда, ако има шум, ако играчите си говорят какво са можели да направят, кое им е било интересно и казват, дай да играем пак, възможно най-скоро, сега, тогава почваш да си мислиш, има нещо в тази игра, трябва да я проведем малко повече. Това е което аз смятам, че прави една игра претендент. И така. Благодарим на Калоян за това включване дори от разстояние. Предстои да видим кой е победител в категорията. The Peak Team се издава от френското издателство Matago. Играта е дело на Скот Алмс, а зад илюстрациите седи Крокотам. Matago са номинирани 2 пъти в предишни издания на Игра на годината и 2 пъти в детската категория. За дизайнера Скот Алмс това е първа номинация. Какво ще ми кажете за играта победител? Тази игра се появи тотално от нищото. Няма класации, ревюта, видеа. Васко идва, в момента на финансова безговорност взима една игра, носи я при нас, слага на масата, ние гледа малко с недоверие и 15 минути по-късно вече бяхме вау. Това е много специална и тотално от нищо. Да, изключително приятно ни изненада The Peak Team. Играта има абсолютно всичко, което търсим в една игра в категорията за международна семейна. На първо време има много приятна, универсална тема. Играчите влизат в ролята на рейнджери, които обикалят в един природен парк, снимат животни, разхождат се, помагат си заедно в трудностите, като си подават един на друг инструменти, обсъждат как да се изпълнат мисиите. Изключително приятен арт, ясна иконография, много красиви картини вътре в самата игра. И също така играта скалира, има различни трудности. Когато я поиграем малко, първото ниво е много лесно, нататък става все по-предизвикателно. Благодаря ви, че бяхте с мен тази вечер. Предстои ми да посрещна и последните гости в студиото и да видим номинациите в категорията Игра на годината за напреднали. Студиото при мен са Сашо и Ицо, представители на тежките категории и силни привърженици на тематичния геймплей, но и добре подбраните механики. Затова преминавам и към въпросите за тях. Има ли механика или тенденция, която се наблюдава по-често тази година? Механика не бих казал, но определено тенденция има. Дизайнерите почват да вкарват все повече позитивен плеер интеракшн в игрите. Нещо, което лично аз не харесвам. Аз обичам да има повече конфронтация между играчите, но определено това е механизма, с който да направите една игра по-достъпна, по-не толкова стресираща за играчи, които се опитват да качат левела от семейната към напредналите. И друго интересно, което се забелязва е table presence. Определено игрите започват да имат визия, присъствие на масата и когато човек я погледне, има желание да я пипне, да я пробва, изглежда секси, така да се каже. И това определено става все по-доминантно в издателствата.
Кога една игра престава да бъде за семейната категория и минава към напредналите? Това всъщност е въпрос, който ние самите в журито много пъти сме си задавали. Стигнахме до извода, че за нас това е мантрата This is not our first game. Идеята е, че говорим за игри, които са една идея по-сложни и по-продължителни от семейните игри, но същевременно не ти трябва цял ден или да завършиш магистърска степен, за да можеш да играеш. Тук говорим за игри, които са, да речем, час и половина като дължина и всеки може да научи правилата, но обикновено ти трябват няколко игри, за да стигнеш до победата. Иначе, като учебникарски пример ползваме ние Wingspan за тази категория. Добре, мисля, че е време да видим и победителят в тази категория. The Lord of the Rings Fate of the Fellowship е дело на легендарния Мат Лийкок и се издава от Z-Man Games, а играта предстои да дебютира на български в края на годината. За визуалното оформление са отговорни Джаред Бландо и Кори Готби. Номинацията е първа както за Z-Man, така и за Мат Лийкок. Greetings, Bulgaria! This is Matt Leacock. I'm so delighted to learn that The Lord of the Rings Fate of the Fellowship was awarded Game of the Year in the Advanced category. I'd like to extend my congratulations to the entire team at Z-Man and all the many people who helped playtest the game. This was a real labor of love, and I hope it shows in the final product, and I hope you all enjoy the game, enjoy playing the game as much as I enjoyed designing it. Thanks again. Какво ще ми кажете за играта победител? Fate of the Fellowship според нас най-добре улавя духа на Властелина на пръстените. Фродо и Сам постоянно се крият от назгулите, а ордите на Мордор приждат от всякъде и не знаете къде точно ще ви ударят. Но според мен наистина най-силно лечи тази тематика в мисиите и в специалните умения на героите. Например, специалната мисия на Боромир приключва с героичната му смърт. Лежи и пъшка той там на Балкана. В една игра всъщност на Крис от нашото жури му убиха Боромир още в първи ход и така той остана само с един герой. Което всъщност е друг интересен и доста оригинален елемент на играта. Всъщност тази игра всеки от вас управлява двама герои и избира всеки ход кой да е основния и кой да е поддържащия. И по този начин се избягва един много редовен проблем в тези игри. И то е, че много често можеш да се окажеш малко встрани от събитията и по този начин да не успяваш да играеш. Така че Властелин на пръстените е много голям хит и си препоръчваме на всички фенове. Добре, благодаря ви. Останете с мен да видим заедно номинациите в следващата категория. Последната за тази вечер – експертна игра на годината. Коя е любимата механика на по-запалените играчи? В експертната категория вече говорим за по-сложни и по-продължителни игри и тук късметът и по-малкото пътища към победата не са особено популярни. Изключително неприятно е в първите 15 минути на 4-часовата игра да хвърлиш единица на зара и това да ти разбие целия енджин и да изоставаш през цялото време на играта. Затова тук по-популярни са механики, които дават контрол и избор на играчите. Механики като worker placement, като multi-use cards, като deck building. Това са все механики, които дават шанс на всеки да направи своята уникална стратегия и също така да се адаптира към конкретни ситуации. Сега, в случая късмета не отсъства напълно, но той е повече свързан с другите играчи или с фактори, които все пак могат да бъдат предвидени по някакъв начин. Как разбирате, че една тежка игра е добра, а не просто сложна? Може да звучи странно, но за мен това е темата на играта. Ако темата присъства, играчите много лесно влизат в света на тази игра и правилата стават логични, а не просто сбирщина от точки, които трябва да бъдат следвани. По този начин човек може да изпита удоволствието от играта, защото
не мисли за правила, а мисли за света, в който се намира. И много често се е случвало да играем 2 часа една игра и в един момент някой от нас да каже, нещо не ми се връзва това правило, дали наистина е така? И като проверим рулбука, се оказва, че всъщност сме играли грешно. Да, темата определено е нещо, което отличава сложната от наистина хубавата игра. Нека видим и победителят в последната категория. Galactic Cruise се издава от Kinsanky Games, а зад нея стои дизайнерският екип на TK King, Денис Нордкот и Колтин Томпсън. Илюстрациите са дело на един от най-популярните художници на настолни игри, Иан Отул. Дизайнерите и издателството не са номинирани за игра на годината досега. Hello there. This is Colton Thompson from Kinsanky Games. I'm one of the designers of Galactic Cruise. And on behalf of myself, TK King, Dennis Northcott, and everyone else involved with the production and publication of Galactic Cruise, we just want to say thank you so much. It has been a great pleasure, a great honor to see Galactic Cruise being enjoyed by gamers worldwide. So, thank you. It's an incredible honor. Какво ще ми кажете за играта победител? Освен, че е на космическа тематика като миналата година, за мен Galactic Cruise е много добър пример за това, че темата на една игра помага изключително много на самата игра. В Galactic изстрелвате ракети, това е основното нещо, което правите, и самия процес на изстрелване на ракети се състои от обратно броене. 5, 4, 3, 2, 1, като всяка една от тези стъпки е реално механика, която трябва да изпълните, за да изстрелите ракетата. Да, като цяло тази година видяхме доста иновации в Worker Placement механиката и Galactic Cruise е чудесен пример за това. Някой е стъпил на мястото ти, това, което ти трябва. Какво можеш да направиш? Имаш много опции всъщност. Първо, в процеса на играта събираш едни колелца, които се наричат Developments, които ако ги сложиш до едно място, можеш да ползваш и съседните места. Нямаш колелце там, където ти трябва, можеш да платиш на някой друг играч, за да използваш неговото. Още една опция. Можеш просто да изблъскаш чуждия работник. Да, това ще му даде някакви бонуси, но смисълът тук е, че играта не те блокира, а те кара да сметнеш дали бонусите, които ще дадеш на опонент си струват за твоята тактика. И само искам да вмъкна един шаут-аут за Данчо от нашото жури, който доста дълго време беше номер 1 на Galactic Cruise в Board Game Arena. Благодаря, че бяхте с мен да обявим победителите тази година. Експертната категория по традиция отбелязва края на всяко издание на Игра на годината. Вечер, в която говорихме за игри, но в малко по-различен формат. Все така официален, като за церемония, но през последните 6 години осъзнахме, че настолните игри никога не са били просто хоби. Те са повод да се събираме, да разговаряме, да спорим, да се смеем, да споделяме време в свят, в който става все по-ценно. Никога не сме били тук само за да раздадем едни награди и се надяваме тази вечер с този формат да успяхме да ви пренесем атмосферата на Игра на годината. Тази вечер отличихме невероятни заглавия, но зад всяка една игра стоят хора. Дизайнери, издатели, художници, преводачи, организатори, доброволци и цели общности, които влагат сърце в това, което правят. А именно на тях дължим всичко, което Игра на годината е днес. Благодарим на всички, които през тези 6 години бяха част от пътя ни. На всички, които ни подкрепяха, играеха, спореха за номинации, откриваха нови любими игри и продължаваха да се връщат около масата. Защото може би там точно е магията на това хоби. Не в кутията, не в компонентите, а в хората срещу нас. Лека вечер, честито на победителите и до нови срещи!